може да се направи. Днес ако просто се радва заедно с тази, радва си децата му, защото стават част от Христовата църква. Не казвам мусулман, не казвам мусулман, но казвам от Христовата църква. Ние се благодарете, участвам на съвсемната радост, която прави радост на нас. Премелеги милото, Сана на царета, всичко да е, Сана на царета. Словото казва така. Ако не се направи, да се мъчат стария сестра, да намерят
Богу,